Тя да си. Здравейте хора, днес аз съм Viper 75 и днеска играя Saints Row с братовчетка ми. Йо, не. Ай, дете, Ай, кой щупи вода? Ни Да, вратата. помниш, знаеш какво? Ще фана за заложник. Знаеш какво? Не. Чакай, искам да я убия ли ти демидж. Май не съм пуснал PvP-то. Не, това май ще е по-нататък, ще Да. се бием. Окей. Ай, чакайте сега, че не можах никой си фана да го такова. Тя ги сбива, бе. Не, бе, той не взема. Ще ми взема оръжието, не знам за какво. Чакай, Аз сега ще фана тази тук жената. Айде. аз ще убия тази до нея. Между другото жалко, защото на една кракната версия, която играх преди, умри ти бе. На една кракната версия, която играх преди, там им пригризваш врата, а не ги душиш. А гамто тук е, че ги душиш, а не им гризваш врата. Според мен, стига си ги убивал, бе. Гледай, сега ще се ме... Искам се медна просподаваца, може ли? Възможно ли? Не, за жалост, по-нататък. Гледай как се И ще моля. Сега беше тук за... Да, сега е бомбата. Панете от нашата. Да, добре, нека... Да, сега сваляме малко. Сега е време за бомбата. Опа. Ай, сега да ги взривим всичките. Окей. Между другото, мисля да си мейнвам, така ако мога да кажа, пищаците или автоматите, които мога после да станат два. Знам, това може да убия. Можеш... Остане убия да ми се Да, ма подра, бе. Правиш, бе. Става. Иди си, бе. Тя умря. Падна и умря. Аз тук си цепа през прозореца, аз не бързам да минавам мислите. Как стреляш през... Ти не можеш ли? Ама защо? Аз слагам бомбата вече, така че аз да... Съм пак формайстър. Айде, бум шакалака. Жалко, че на клипчета не се виждаме двамата, ти се виждаш себе си, аз тук се виждам себе си. Малко е тъжно. Да, самотно. Защото това пак ще цъкне бутона. Опа, копчето го цъкна. Какво се не се ли научи червеното копче не се цъка, бе? Ех, тези емигранти не се научиха какво да натискат. Еми, с почва яката пуцаница, какво да кажа. Сега, че може да се мете през прозореца. Не, Мога, за мани. жалост. Не можеш, на баща не можеш. Не можеш, ето. Ай, опитай. Как ти, че не можеш? Айде, това малко ме заболя мене. Аз знаеш колко много обичам да ги правя, да ги фащам и да ги хвърлям през прозореца. О, да, аз се чекам. Ела, бе, Айде! ти да се да хвана един от нашите камела. Айде! Аз съм много бъркан. Искам да метна един, чакай да... Чакай. Защо само погледни как това? Щипли! Как ги меташ? С ето. Ау! И го настре... Хубавичко. Така. Здравей, брато! Гледай сега, много се мяташ, тогава след това така го стреликаш. Оф, аз хвърлих един по тебе и те блъснах. Ти какво ще бъл? Ей, what's up, bro? What's up, bro? Yeah! Между другото, Али, знаеш ли, че се надявам Най-старата да я игра. пуснат? Опа, Това ще го здравейте. убият, Знаеш Той какво? жив ли е, бе? Аз няма да им вземам щитовете, защото така не мога да ги мятам хубавичко. Как си го взе, бе? Нячко... Исках ти го убия в ръцете, да не успееш го метнеш. Опа, идва въртолет, айде се стана вече, страшно. Оп. Къде? Го там. Трябва да го стреляме сега. Възможно ли? Мисля, с малки пистолет ще да унищожиш. Това е въртолет, то е много ясно, че мога. Това не е
Б-29. Да. Ай, все пак го стреляш с автомата, не с Да. газов пистолет. Аз съм едно. Да, това е яко сега, защото ги... Здрасти, Али. О, като пияна съм в момента. Пак къде са Ох. хора? Не ги виждам. Те умряха, затова не ги виждаш. После много ме кефи как се... Много светлина. Да. Айде, жалко, че не мога сега да си ги фана тук и ги метна всичките. Трябва ми тиквате. Ето го хеликоптера се Между другото, знаеш, че мога да чупиш тези електрическите кутии. Трябва да го щупим него хеликоптера, бе. Просто трябва да свърши хел. Как ми се задрай. Нито не ти се задрай. Защо не? Значи, внимай с снайперистите, че те са много гадни. И бият беяденичи. Лагира. Внимай с хеликоптера, че той е най-мощен. Ей го. Това е една летяща габири. Оф, с снайперисти ще ме нацели сигурно. Жалко, че няма една базука сега да му хвърля. Какви танцови умения, човек. Как се върти? Аз съм от другата страна, аз не видях как падаш. Аз не. Този автомат не се научи кога да му свърши от куршумите. Гледай как ми гледай. Те се съживиха, бе, зомбита! Не знам какво съм направили. Помниш ли мисията с зомбитата? Там след това става много гадно, защото не мога да преминеш оттам и трябва да заобикаляш, ако минеш оттам само се бутат някакви зомбита. Помниш ли колко време трябваше да минем тази мисия? Не помня, що беше така, ама... Много керливо направи. И както и да е, почнем от начало и... Много начало. Шанс за милиони. Опа, аз не пристал, цели ме или не умирам. Аз не можа. Взриви ми самолет. Само аз си мисля, че толкова патрони в главата му би трябва да убият всеки човек или само аз така си мисля. Окей, сега ни блъсна. И това е мисля, да където сега всички насочват пушки към лицето ми. Да. Имате ми час за всяко нещо си направиш героиче. Да. Само че аз няма да го сням това, ще след това ще почна, защото няма смисъл, нали? Ето. Че на мен ще ми отнеме много време. Оф, по Enter като не ми дава време. Омага, нещо ми лагне, сега не мога да цъкна Enter и да продължа нататък. Али, я цъкай Enter. И на тебе ли ти лагна? Цъках Enter, да. И на тебе ли ти лагна? Не, аз цъкнах Enter, Степан. А на мен ми лагна, не мога нищо да направя. Не си цъкнал в Skype, бе, просто цъкни на екран. На екрана съм, не съм в Skype. Хубаво хора, ако правим този проблем, ще ви звънем или ще минем на тази мисля там в начало и така сме ще продължа такова. Хора, ето ни отново съжалявам за прекъсването. Сега играем малко по... То е една-две мисии напред. Съжалявам, че така се случва, но имаш малко технически проблем, както каза Али. Али, аре да вадим тия, бе. Те са много... Това на бабичка. Я вади тия лаптопчета, я сега да гърмим по тия. Я чакай да видя нещо. Тя се едно надръж. Ето ти баба. Опа, деца видя как мехнал бабата. Не бях аз. И бабата е много добре, погледни. Естествено. Yes, бият и демидж, любимото ми нещо. Не. Yes, бият и демидж. Чакай, че ни подголи полицията. Чакай, дай се скрием вътре. Оф, мен само и прегази. Някакъв бунак. Ей, ти кой ще газиш, бе? Ей, сухарник. Ти купа ченгес. Са камиона ме Ще ми се прегази. кача в колата, бе. На кой, бе? Той ще ми каза какво да правя, бе. Виж, чакай, защо го убива, исках да си го фана. Чакай, сега точно. Ето жив. Глеш. Не, бе. Какво правиш? Ти си извън Това контрол. е жив волейбол. Я да се приберем, че тук ме става малко опасно.
Добре, махам се, чакай. О, я виж, излезе една от тия. Но. Виж, това тая е от нашите. Виж, сега ще я отрепам. О! Свалих хеликоптер. Виж, това е от нашите, от сенцовете. Дай, сега ще аз се удуших, ай влизай вътре. Ей, седи. Влизай, че ни подгониха и червените. Окей, айде, до тук беше. Вие какъв това ужасен канал. О, не дей, не А ти как имаш два пистака? Ти с два пистолета ли си? А? Това, да. И как бе? Тия. Не съм старите си. О, ма гад, старите апгрейди съм. От миналото пандемията игра. Лов. И как си го направила това по дяволите? Нямам идея. Аз Къде беше сега това? Окей, явно. Да, ето. Не, май не съм. Чакай. Да. Не, чакай. Следно? Къде са това пистолета? Ето ги. Да. Да, искам и трети левел. Просто. Аз съм 29. Аз просто явно съм си лайснала нещата. Окей, айде да вървим за мисията. Както и да е, няма значение. Аз малко по-опитен неща съм, но както и да не е. Другото нещо. Къде си бе? Чувам те, ама не те виждам. Кой е това? Щупи колата на човек. О, мага, това се вижда. Деве, човек не е честно, ти виж повече да виж мене. Окей, аз не съм дали човек, но съм. Чай сега, дай Виж отидем да... прескачане на... Може ли да идем да купим оръжие, защото нямам. Ай, чак се. Къде си дира? Добра за всичко, това се прави. Кой копче беше? Гледай, за мен ли го? Ей. Не, това е просто човек, аре да вървим. Не бе, сега сините ли искаш да ни гонят? Добре, съжалявам, отивам за кола, чакай. Ето тази ми харесва синя. Аз обичам синя. Не бе, не се прави, с ето се скача в колите. Виж то как се пащиш. Айде да скочим в... Бе, тази кола, бе, виж каква е хубава. Абе, али аз взех кола, бе. Ай, скачи. Това е прекрасно. Това е класа. Между Между другото пак ни погони полицията. Между заради тебе пак ни гони полицията. Чай сега, къде бяха оръжията? много технически проблем. Ов, къде? Какъв технически проблем? Това си е направо психически проблем. Ай, гледай как ме бута, погледни го, виж го. Окей, сета. Двамата са отделни коли, хайде. Ай ти карай, ама дай да вземем някаква мисия, искаш ли? Окей. Извинете, че взех това, няма значение. Да. Окей. Ай, тъгвай. Между другото, ако видим някакъв магазин за оръжие, искам да си купим, защото нямам никакви. Много ме кефи стрелям тук, че мога да си стрелям тук от Виж като караш. Аз пуцам по палисмена отзад, да знаеш. Ако видиш 5 звездички. Не съм сега съм само. Убих единия, да ти стреляш. Другия слезе. Другия се оплаши. Колко дига е? 30 км в час. О, гледай. Малко ми насичи хора, съжалявам. Да, това е великия лайк на Saints Row. Ще гледам напред, назад, като гледам малко лайк. Не, то така лаги. Има ли скок? Али... Лаги, айде намали малко. Айде намали, бе! Знаеш какъв лак имам, бе? Ти зле ли си? Спри за мен, бе! Спри, че видях магазин за оръжие, май. Виж ли, гледай го, той дойде за мене, бе! Абе, разбрахме се нещо, бе! Нещо си говорихме с теб. Бум-бум. О, намерих истинското превозно средство, Али. О, минута. Бум. Това и на мен ми е любимо. Или си нещо, или не видях. Не, няма всъщност. Излагахте, за да спреш. О, сега ще ги пробием тея. Казахте. Блокираш пътя ли, бе? Жги, бе, погледни. Тя е мизерничи. Мизерници, върви. О, не само дано това не е мисията, която най-мразя. Чупи ни колата, бе! Нищо, ето дойде другата, айде качвай се. Подскачай за Значи, пенците. те Какво беше видях... там? Значи, ай, зари скачи тука. А те видях, че нашата се щупи и ни донесаха нова.
Това са добри хора, човек. Това са добри полисмени, опа, чакай, че щупи ми тая. Абе, не Аз чупи карам колата, някакъв бе, човек фурт се тука. кара. Как кара той с джипката? Блин. Абе, не можеш да караш, бе. От кой си взел книжката, бе, човек? Гледай, това е хеликоптери. Чакай, че май подминахме пътя, къде трябваше да завием. Аз ще го стрелна, чакай, много А, не, трудно. дай сега ще се въртим. Нали знаеш, че този снайперист просто няма как да ме нацели мене. Окей, нацелих. О, мага, какви неща има тук. О, мага, какви неща има тук. А мен не ми се гледа, аз си гледам пътя. Аз се забравих с кой копче се Виж го, моля те, виж го това как тук завива. Ще ми взема се. Ей, урунгел. С кой копче се... Окей, разбира се, копче. Кой копче? Айде. Между другото, в мен ме убиха, а тебе? Дай мене. Да, това беше малко фейл, хвала. Но... Да. Бот. О, аз си намерих магазин за оръжие на близо. Знаеш какво е? Какво имаш? О, не! Окей, ще взема любимото. Това е ясно. Аз ти я стреля, че ми писа. Аре, пак ми подбони. Аре, аз не игра. Съжалявам. Привет. Съжалявам. Не, ме скочи вътре, ме скочи. Аз ще си карам камиона без тебе. Ще чупи ми предното стъкло, бе. Голям си емигрант. Те емигрантите така скачат. Като Фики. Ти си Фики. Аз скачам, не искам да се возя в един камион с теб. Сега ще купа едно оръжие. Али пази ме, че сега като ме ударят и... Ти влезе? Аз си лева. Между другото, аз ще си купа... Така се минава през полицията. Аз си го купувам това нашето любимото. Я сега ще си купа... Искам да... Човек, как си да ме пазиш, бе? Гли го са, то дебелия ме стреля. Белия, върни се. Too easy, както казва. Ай сега ме пази, вече ти ми писна да ме стрелят. Аз както казах, ще си мейнвам пищаците хора. Казах да умирам да Добре, спортали, ще ще си се купа приежда. просто... Не била всъщност да редрова. Аз се опазя. Къде е почтен тук? Да, това е много нещо много приятно, но ще взема това. О, това ги палеше, точно така, това забавих, това ги палеше. Кое ги палиш? Те двата, ония автомат ги пали. Това трябваше да ме питаш просто, ще ти кажа. Няма значение, както. Вгони на 3 звезди зелените. Дай отиваме при Не беше от мене. Гледай го как кара, като люби прави хора. Това я тръгваме, че пак някой извади базуката и пак ще умрем. Сега ако пак се взриви това, умираме. Както аз си мисля. Чакай. Трябва през тавана, аз съм ходим. Добре, дай да видим сега. Колко прекрасна кола. Това прилича на колата на Фит. кола. Още едно блъскане и сме до там. Аз ще скочиш от остати да си умираш вътре, да знаеш. Да си умиргаш. Между другото, аз до сега не съм умирал на първата мисия, обаче аз играя с олигофрен, който само стреля по всичко и просто не мога нищо да направя. Ето той сега продължава да стреля и сега гони полицията. Какво да правя, да седа и да гледам радиото ли? Ами не, просто няма да стреляш и те ще спрат да стрелят. А човек, прибери го това оръжие вече. Прибирай се. От тебе. Сега ще взрива. Сега ще взрива, бе, Александър. Внимавай. Той аз прегазих половината свят, ама... Абе, голям празник, няма да... Стигнах. Не, това е мисията, дето просто като те видя и идва да си изтрия се им строва. Където идва негъра със своята червена количка и сега иска ние да си правим кола. Обаче аз няма да си правя кола, Али. Али влизай тук и няма да си правим кола. Сега тая направо ще я пребъде да ще да направя. Ти стоиш отпред по дело. Искай да седнеш отзад. Няма бе, той ще седи отзад, ще ми се подчинява. Абе, кой да за... Това не беше много добър път. Много прекрасно. Значи, извадиш ли го този автомат, вече не знам какво ще става.
Добре, съжалявам, махам. Жо! Абе, Лоп. Жлоп. Добре, без постични хирови. Ще не съм направила. А ти какво правиш? какво правя? Нищо не правя. Нещо ти се стори. Аз ще спря за езика, ще те. Лезе. Шмук, шмук. Не мога да го стреля на този. Гледай са то как ще замине. Гледаш ли? Ох, пак малко ми насича. Ох, подявалите. То с ми насече и не го видях. Аз тия си лагало, бе. Лагиш ми е. Трололо. Ох, подявалите. Блъскам се във всичко, което е възможно да се... което е възможно да се блъснеш. Чакай, той ни трябваше тази кола, всъщност я ти я вкарай. Чакай. Трябва да я вкараме в гаража. Хайде, идвай тук, бе. Трябва да я вкараме в гараж да я направим някакво електронично. Е, това гаража. Този гараж тук отзад. Не го ли видиш? Оф, някой умря пак. Аз ще я карам, ти се оправи с тях. Оф, кой умря, бе? Ма където аз не го виждам, ей го. Това беше много странно. Ти го оправи Карах ли? колата. Репер. Няма да е репер. Не бе, как искам да сляза сега. Как ще сляза от нея без Не бе, репер? дай на мене, махни се. Окей, Излезе, все едно гледам неандертали. сега трябва да я правим. Абориген, махни се тук. Абе ти къде си, бе? Вътре в колата ли? Окей, ето прекрасната ни нова кола. Как сега да излезе? Не мога да Айде, излезе. аз чупих стъклото вече, ай тръгвай. Идвай с нас да ми Не, просто слез от колата. Слез от нея, махни се. Бе, слез, бе. Слез ти казвам, бе. Те са нещо ми стреля веднага. Бе, не съм аз този път. Аз ще оправя колата, ще ти път някакъв абориген. Общо това не ще да се отвори. Те го отвори. Може ли да го отвориш това? Гледай я бе, чай сега да я Оф. То са стреля вместо да ми отвори. бях един Айде. мудри човека. Е така, бабата оцеля. Е, бабата от банката. Нямам ключатка. Тиче бе. Бъди спокойно. Пак почнаха, ами да. Това нещо. Ами, О, не, попали се! али, аре, бе. Човек, спри да стреляш, защото не мога да оправим колата така. Влез тук и няма да стреля никой. Просто спри. Абе, ела тук. Не може да затвориш вратата. Аз си гледам телефона тогава. Телефона ли си гледаш? Това ли е твоето нещо? Ето, сега какво не ми трябва? Сега трябва да влезеш ти в колата, айде влизай. О, дай ме. Мисля. Сега се чуда как се... Защо? Сега какво искаше? Да, сега трябва да ни изчезне тази последната звезда. Добре, защо извади това по дяволите? Защо го застреля? Човек, сега пак няма може да доправим колата, защо стреляш? Аз се махам тук. Ти оправя, аз се махам. Човек, ти защо само стреляш? Вече ми писна от тебе. Но ти стреляш по всичко, спри. Няма, сега се скривам в тази тясна речка. Тук и ще гледам. Ама не, той негърът само стреля, той... не. Откачен негър. Чернилка гадно. Чакай, стига. Най-накрая. Не. Ти пак ли оцели нещо, че пак не погониха те? Не бе, аз нищо, просто сега тук си подскачам. Ето, айде, сега той ще продължи да ги стреля, за да може да... не, аз отказвам. Какъв ли го френ тази чернилка? Не, застреля го. Не, просто не знам какво да кажа. Не, просто ще трябва да се ми пушнем някъде и тук тази чернилка да я убием докато такова. Окей, айде, човек. Не знам как да я убия човек, не е възможно. Ела тук верно да се пъхнем, ела. Не, добре. Чакай малко, чакай. Гледай го, бе! Да, е негъра, даже по-негърски от тебе. Виж го, стреля по стена. Стреляй там. Стреляй. Най-накрая свърши. Арна бас, че сега свърши това и той пак ще продължи да стреля, за да не мога да поправим колата, виждаш ли? Той не прецаква мисията.
Ние сега ги изгубихме, не, той пак ги привлече. Ей това е, ей това е. Ей това е човек. Айде стига. Айде бързо, най-накрая. Сега слагам някакво такова. Ой, здрасти. Че кой има, бе? И харесваш моето. Оф, добре, хубаво. Направих някаква малка модификация. Не бе, аз се затворих, бе. Защо се затворих? Не бе, не отлитай, бе. Много. Не изостави. Чакай. Колко искам да стрелям този. Само влизам в колата. Погледни, не. Нямам дума. Приятно. Какво да я правя сега? Пипери, гледай го какъв е, той е кървав вече, май ли това е сосно, бе? Оф, искам да умреме. Тази чернилка ми се махне от играта. От колко време вече сме? Защото искам О, сега знаеш колко бързо ще почна да карам направо като ракета. Колко време вече сме според тебе? Да, 35 минути. Ами добре, ще спирам това. Не искам да става супер голям, защото е трудно за обработка и за качване. А мисля днес да снимаме един геймплей на Лига. Та така. Хора, явно. Казах след тази мисия, бе. Окей, след тази мисия. В смисъл, ако има някакво продължение такова, ще си го изиграем така, защото не искам да стане някакво супер дълго. Тя ще е малко по-дългото бих. Но кажете, ако харесва, разбира се. То кой ще каже моите 13 абоната? Ще кажат хората, не се не е защото са ти абоначи да те пишат. Окей, прохладно ми е вече. О, не, това е мисля, където сега си купим дрехи, след това идва ония дебеля да ни бие, помниш? О, обичам този дебеля. Аз съм с много по-хубави неща, така че е много. Искам да се... Няма, аз лично няма си купа, сори. Окей, така си харесва аз. Аз така се харесва. Не задължително нещо си купим, за да... Окей, трябва да си купа нещо. Не, аз каквото да си купа, след това ще сложа това спокойно. Не, ще сложа една обица. Служи си обица. О, му сложа това яки. Има нови неща, май? Защото преди май не ги нещо. Чакай, не, няма да съм. Ляре, има такова ще сложа. Не, бе. Тенис. Окей. Не беше Каквото такова. Разбира. Омага, на какво съм направих? Не, те Оф, хубаво, айде. Не те парчеснам вече, ай махни, ай ги, махни сутка. Искам да гледам. Сега съм готов. Секунда само. Не, го дебеля, аре. Го дебеля, сега ще бие, аре. Омага, той дебеля си фана един от своите и го такова. И сега ще ги мета по нас. Добре, мисля, че срещу дебелия пищака беше най-доброто. Просто го дреп в лицето и гледай да не ти влезна. Верно ли ще си купуваш дрехи, защото са дебели? Само си махна ръкавици. Виж, по-тотално се промених дрехи. Вече съм бял. Браво, обаче, верно ли? Аз го убих, бе. Не, аз го убих. Преди беше по-як. Чек се Сега просто али трябва да избягаме от тук. Айде да не поточим мисията, да бягаме от тук. Сега трябва да отидем вкъщи, за да спре това. Айде, идваш ли? Ако искаш ще взима и друга кола, просто карай с мен, защото са малко трудно. Ще карам вкъщи.
Да, точно така направи. Нали ти знаеш на къде е мисията? Само, че то чернилката не може да се качи в моята кола. Сега припадна и лежи там вече от... Оф, качи ли се бе чернилко, гадна. Не, още е балон. Да, Аре, знам, качи виждам се го. някъде. Оф, боже господи. Ами ти си го изблъска сега. Го изблъскал. Аре бе, качи се бе. Ей, най-накрая. Окей, аз тръгвам към къщата. Това ми скара от колата с рода. Някой да имате. Нямате. Ами, добре, сега като се приберем. По-гадно е пътес. Уиш. Добре, сега да се приберем вкъщи направо и спирам. Уй! Ой, ой, ой! Окей. Ще трябва да се намеря колата. Нали знаеш, че мисля, че ако аз вляза в къщата и ги спра, не знам дали на тебе ти се спират. В смисъл, не знам дали се спират въобще на някого. Но сега... Аз съм близо, аз съм вече на 250 метра от това. Аз съм на... Окей, перфектно, превзот ми дойде. Добре, аз съм вече тук, аз съм вече в къщи. Аз съм на мотор. Мисля, че аз ако сляза тук и ти идваш, но не съм сигурен. О, как ти паднах на главата. Трябва да се кача горе, хайде. О, аз се качих. Окей, аз съм с теб. Еми да, хора, това беше този клип. Добре. Благодаря за гледането и чао.